Българският народ, това, което се опитвам в книгите, чрез обичаите, чрез традициите, ритуалите, адетите, които ги имат, са направили така, че в продължение на много години не те да се приобщат към църквата, а са направили така, че църквата да се приобщи към техните виждания, техните усещания, към техните обичаи. Едно от нещата, които съм описал вътре в книгата, в разказа, е как българският мъдър народ, и това мъдър народ ще го използвам сигурно много пъти, как българският мъдър народ е успял да заобиколи онази прословута заповед непрелюбодействие. Прелюбодеянието е когато венчан мъж или жена се познава, така се казали едно време, сега има други думи, които се използват, но се смушава с друг. Нали, независимо дали венчан, но този, който е венчан, извърши такова действие с не този, за който се е венчал, е прелюбодеец. И за това нещо са били гонени изключително много хора в вековете и в православието, и в католицизма, включително сега и в исляма. Но как са успяли българите да го преодолеят? В селата, в много села в България, когато едно семейство иска да имат челят не само едно дете или две, и да са повече, или въобще иска да има, а няма, се е сочила жената за ялова и за виновна. Яловата жена в онези ни години на прадедите ни са изчаквали до около 3 години да зачене, и ако не се е случвало, тази жена е вече била отблъсната от обществото, не е канена на седенки, на тлаки, на помагала, не е канена по къщите на хората, смята се за нечиста, за човек носещ лошото в себе си, едва ли не се стига до тоталното й отблъскване от обществото. Обаче мъдрият български народ е знаел много добре, че не винаги е жената тази, която е причината, т.е. яловата, че може да е причината в мъжа, но за да запази мястото му, да запази достоинството му, са го измислили това с Спасов ден. И оттам идва тетибулка Спасов ден, израза. Попа на селото, ето пак институционализирал вярата, заедно с мъжът на невестата, избират мъж с чужда кръв, различна кръв от тяхната. И този мъж с невестата на Спасов ден в полунощ трябва да отидат под храст росен и да си покажат срамотиите на Богородица. И когато се върнат в същата нощ в селото, жената трябва да бъде позната от мъжът и за който е венчана, и детето се смята, което се зачене, че част от родът и от семейството и си носи фамилията. По този начин са заобиколили точно заповедта на прелюбодействие и са заобиколили другото, ония налог, който са плащали тези хора за хорското обдумване. Изключително мъдро са си го измисли и са го направили.